нашия основен опонент, господин Бойко Борисов, да казва, че Българската социалистическа партия ще купи и манипулира избори. Този човек се е предал. Той е приел, че губи избори. И търси от сега оправдание за лошия си резултат. Нашия съюзник не е зад кулиса. Този въпрос кой? Има различно лице. Има различно име. Но има и едно общо. Това е паралелната държава. Които 10 милиарда лева изтичат всяка година от джоба на обикновения българин. Водачът на листата, другаря Иван Ченчев. Благодаря ви за вниманието, за интереса и за надеждите и доверието, които осъзнаваме като отговорност по пътя, който сме поели, не само в победата, в която ние сме убедени, а и след това, когато, надявам се, април месец БСП реализира управленски мандат, който ще е успешен в дългосрочен план за нашата родина. Силни сме, когато сме заедно. От това, което виждам в 22 общини на София област, в 284 населени места, разбирам, че всъщност Българската социалистическа партия е най-силната в България. Аз съм при всичко обаче човек и българин. И имам нужда моите деца да останат в тази държава. От нас се очаква да направим сериозна промяна във всички сектори на политиката, така че всеки от нас, от вас, да усети това в семейството си и в ежедневието си. Има значение дали можеш или не можеш да вървиш напред.